Здравейте! С първите за деня новини по света и у нас. Започваме с актуалните данни от един информационен портал. 983 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. Направени са 4094 теста. Положителни са 24% от изследваните. 9839 пациенти остават в болница, от които 773 в интензивни отделения. Починалите от коронавирус са 60, а 457 души са излекувани. Общият брой на поставените дози ваксини у нас е над 436 000, като новите за денонощието са 2383. Пирогов пуска зелен коридор за вакцинация с AstraZeneca до края на март. Между 9 до 17 часа ще работят 4 пункта без предварително записване. Имунизациите ще са достъпни за всички, без значение дали попадат в действащите фази от националния вакцинационен план. Зелен коридор за вакцинация ще има и във Военно-медицинска академия днес. Всички желаещи, без записвани часове, в Националната здравно-информационна система могат да се имунизират от 8 до 18 часа. Над 31500 дози от ваксината на Pfizer се очаква да пристигнат у нас. Веднага след като бъдат приети, ще бъдат разпределени към регионалните здравни инспекции в страната. Още 51 000 дози на Moderna се очакват утре. Словения налага нови строги ограничения от 1 до 12 април заради ръст на новите случаи на COVID-19. Насърчава се работата от вкъщи. Учебният процес преминава на онлайн режим, затварят детските градини. Забранява се пътуването между регионите, изключение ще има само на Великден, когато ще бъде разрешено събиране до 6 души от 2 домакинства, включително децата. Отново става задължително носенето на маски на открито. От днес се затяга и граничният режим. В Словения ще могат да влизат само хора с отрицателен PCR тест. Министър-председателя на Словакия Игор Матович обяви, че има намерение да подаде оставка, след като беше остро критикуван за управлението на коронакризата. Матович обаче иска да остане в правителството като министър на финансите. Той не уточни кога смята да подаде оставка, но предложи за свой наследник настоящия финансов министър Едуард Хегер. Кризата в управлението дойде след спорна покупка на руската ваксина Спутник V, без да се изчака становището на Европейската агенция по лекарствата. Матович предприе тази стъпка, без да се консултира с коалиционните си партньори. 6 от 16-те министри, включително здравният, напуснаха кабинета. И за финал информация за някои от ограниченията по пътищата в страната. Временно движението по пътя София – Самоков между Златната рибка и Пасарела е в една лента поради паднали камъни и дървета. Движението по магистрала Тракия между 209 и 225 км е само по активните ленти в двете посоки заради ремонт в средна разделителна ивица. Карайте внимателно и със съобразена скорост по пътя Благоевград до отклонението за село Щава, заради ремонт на асфалтовата настилка от 8 до 17 часа. А още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното приложение. След малко подробности за времето от Ева Кикерезова. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Днес ще продължи да духа умерен северо-западен в източните райони северен вятър, с който ще прониква малко по-студен въздух и максималните температури ще бъдат по-ниски в сравнение с вчера между 12 и 17 градуса, в столицата около 12. Облачността ще остане променлива, след обяд по-често значителна и на отделни места в планинските райони и в източните ще превали дъжд, включително и по-северното Черноморие.
Превалявания ще има и в планините, като границата между дъжд и сняг ще бъде на надморска височина около 1500 метра. Ще бъде много ветровито, с умерен и силен северо-западен вятър. Температурите в курортите ще са 2-3 градуса над нулата. В района на Леко около минус 2 градуса. Опасността от лавини извън обработените ски писти остава много висока. Не само у нас, ще превалява и на отделни места в източните и южните райони от Балканите, а температурите почти навсякъде, с изключение на Гърция, ще се понижат. Ще продължи затоплянето в Западна Европа, където в повечето райони ще бъде и слънчево. В останалата част от континента ще е предимно облачно. Слаби превалявания от дъжд ще има в Полша, Прибалтика, Южна Швеция, Финландия и източна от Украина. У нас във вторник в югоизточната половина от страната, а в сряда в западната ще превалява дъжд, а в планините ще вали и сняг. Дневните температури още малко ще се понижат. Максималните ще бъдат предимно между 10 и 15 градуса. В четвъртък и в петък ще е слънчево, температурите ще се повишават и в петък ще надхвърлят 20 градуса. Такава е прогнозата за времето. Хубав понеделник от мен, а сега към Христина отново.